Колко често трябва да сменям маслото? 5000, 10 000 или 30 000 километра? Или просто всяка година? Двигателят е сърцето на колата, а маслото е неговата кръв. И така, какво определя правилния интервал? Производителят знае най-добре какво е оптимално за вашия автомобил. Вашият стил на шофиране и условията. Ако шофирате предимно в градски условия или карате агресивно, може да се наложи да сменяте маслото по-често, да речем на 8000 км. Ако шофирате на дълги разстояния по магистрала, може да сменяте маслото на по-дълги интервали. Никога не сменяйте маслото на интервал от 30 000 км. Не чакай да светне лампата. Проверявайте редовно нивото на маслото. Бъдете разумни и сменяйте редовно маслото, така ще спестите пари и главоболия. Ако искате някой друг да се грижи за вашия автомобил вместо вас, супер хелп! При всякакви въпроси потърсете ни.